Опа! След като сложих електромера, опитах да включа мотора и всичко изгоря. Причината е останала на бредборда. След прехвърлянето липсва pull-down резистор на задвижващия сигнал. Съответно, той е бил в floating state, поради което моторът тръгна веднага, изгоряха транзисторите и оттам всичко останало. Този контролер, само като го гледам, ми тръгват кървави сълзи. Затова искам с малкото вече придобит опит да се опитам да го проектирам на платка. Двама от общо 10-ната ми зрители ми споделиха, че би им било интересно да видят как се проектира платка. А пък това си е стабилно 20% от аудиторията, така че няма как да не се съобразя. Това е опростената схема, където замених лейбълите с връзки, за да бъде по-лесно за разбиране, но май пак само аз се знам. Човек, само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Само аз се знам кое какво е. Първата значителна промяна е смених транзисторите с малко бая помощни, които вече би трябвало да не горят при стартиране. При релетата размених местата на връзките, така че мотора да бъде свързан към common портовете. Благодаря на Никола Богданов, който даде идеята за това. По този начин вече дори и двете релета да са свързани в противоположни позиции и примерно към 36 волта, просто мотора ще вижда от двете страни едно и също напрежение и нищо няма да стане. Третата промяна е свързана с flyback диодите. Намерих по-подходящи. От тези може би имам нужда само от един, но все пак слагам два за всеки случай. И R3 pull-down резистор вече е вграден в контролера. Сега тая цялата схема, за да я превърнем на платка, отиваме тук на Convert PCB и се отваря редактора, вече където трябва да поставяме компонентите. Лилавото показва очертанията на платката. Аз искам да я преместя в началото на координатната система, понеже е OCD. За предната платка използвах автоматично ротиране, но тук няма как да стане, защото през платката ще преминават 30 ампера, което си е доста сериозен ток и за него ще трябват по-широки писти. За да разбера колко широки всъщност ще използвам онлайн калкулатор. Тук си попълваме нашия ток 30 ампера. Дебелината е 1 аунс. Позволяваме увеличение на 35 градуса на температурата над околната. Тук сменяме с милиметри и виждаме, че нашите писти трябва да са минимално 15 мм широки. Започвам с грубото разположение на компонентите. Този път няма да забравя отворите за монтаж. Поставям с 3 мм диаметър. Тук оставям място за радиатори, които грубо могат да измерят тук по този начин. И сега започвам да ги нареждам така, че да вземат минимално място. След като вече съм доволен с разположението, започвам да създавам пистите между отделните компоненти, като тези сини и бели линии ми показват кой компонент с кой трябва да бъде свързан. Така сега ръчно създавам повечето писти. И след като всички логически писти са създадени, за високотоковите писти, вместо да използвам 15 мм широки, аз ще използвам функцията медна площ, която запълва зададените очертания с мед изцяло и свързва само необходимите компоненти. Тук задавам точките в координатната система. Обаче малко отървахме последния крак на транзистор Q2, така че увеличаваме пушта и супер този път. Правя същото и за мрежа 36 волта и за мрежа мотор плюс и мотор минус. Тук OS1 няма как да остане така. Веднага оправяме положението и сменям на долния слой, където го запълвам целия с мрежата между релетата и транзистора. Така по този начин би трябвало да сме презастраховани и да няма прегряване на пистите. Ето тук виждаме как малко като на магия са свързани необходимите точки. И преди да продължим нататък, тук от Design Check DRC проверяваме за грешки. И виждам, че имаме две грешки всъщност. Забравя съм тук да свържа някакви неща. Сигнала за превключване на релетата. Това ще го направя обаче на долния слой. Проверяваме пак и няма грешки. Слагаме малко етикети.
И сме готови. Сега само цъкам Next, плащам и чакам. Аре.